там навсякъде маршо долна ще Разбира, багажника на колата. Ще мълчиш сам. Че има маршо. По-отворен съм от тебе. По-отворен съм от тебе. Махни си млечните зъби преди да говори с мен, мухло. О, чакай, я те питам. О, майка ти. Саша, мълчиш и няма да ги четеш тя неща, че да не ти бе един крак да припадаш. Какъв крак, бе, бат, сигурно аз ако то удареше паднеже. Престани, бе, бо. По-добре са хвани за някое дърво, като духа, че да не те изхвърли Метър някъде. 60 от земята, бате се чуди. Ти набие една в корема, бате се чудиш къде да... Ти ударя. Какво да му кажа, брат? Метър и 60 без да клякаш ще лапаш, има ли смисъл още ние да говорим? Сигурен ли си? С него, с коя ще бия? Абе, майка ти сигурно да не е пребил 69, бате с някакъв аутист или някакъв... Да. Как ти кажа, обратен бати, затова ми го казваш, бе, бог. Да, баща ти не е гей, нали? Или опа, извинявай, не, само баща ти... Циганьорска ручката. Ай, ти обикаляй да търси желязо, му хляб. Че няма да бъде да се нахрани с тази вечер, няма да ядеш хляб бързо, бягай да играеш. Ти се скъп. Ай, наистина не знам. Какво не знае, бе, брат, вземи опрей този сателит, бахо, майката, прекъсваш на 8 минути, бе. То направо не се издържа. Тук като кажеш нещо и... Вземи да ти подаря един микрофон, то ви за хляб събирате вече от месец. Хляб събира? Ще мълчиш само да отговоря. Майко! Че да не ми даш ръката да ти дам стотинки жълти. Аз се правиш на мен, че как ще мълчиш да ти бе един крак. Чуеш ма? Ти му в... Ако е само мене, разбираш. Идвам и направо цепа дърта. Ти, аз, той, ние, вие, те и една брат в главата и ти си ручи вече местоименията, бе, Янко. Една брат, бе, не припадаш. Ще те фърлям за печката да я разпалваш. Ти нямаш даже брат дом, ти ми викаш брат. Какво ти става, Янко? Хой си на занималнята и мълчи там. Не мога ми... Ще е охлюбания циганин. Те бас тебе. Ай, аз ти забравя, че не съм аутистка. Съм гей като тебе, забравя, чакай. Заклей са, брат, майко. Брат, аз не съм като другите да се заклевам като... Мълчи, лахово същество. Ще мълчиш, че да не ти режа кора на мършо. Само няма те да им говориш, че... Абе, спермо мък. Бе, брат, по да се занимавам с аутист. Вече го затапвам, ба. Не мога го да тапваш, бе, брат. Спермо. Янко, това се вика, кога си някакъв чичак на 30 години и го кажеш това някакъв 15 годишен, тогава се казва. Ти си на 7-8 години. Дето ще бия с хуя, ще ревеш. 7-8 години. 7-8 години ще вкарам... Съм, разбираш ли? Пети клас съм там. Изчакай малко е циганин и слушай, мъж ли е бахни възпитаното същество черно. Иди ми с насам. Че ти чувам млечните кътни зъби. Ще ела майката, ще мълчи, че да не вкарам в един багаж. Ще вкарам в един багажник, маршо. Ти кола виждал ли си при живота ти или само на каруца изкарваш? Аре, аз ще си кирмаш. О, така ли, Наско? Така ли, бе? Така до сега мислех да сме приятели, добре? Така ще ви... Казалък, нали? Да, ай, идвай, чакам там. Ама само да не се обърнеш, като ма видиш се насереш сигурно. Ще хвани на строй. 1,55 земята си сигурно като удара. 1,55, да. Ще ми удариш една чекия, друго не знам какво ме удариш. Ти да не си удариш. Майка ти ми Ай, събирайте една година за бензин, ела. Наско, какъв нуб си, брат, никога нямам такъв нуб. Хем ще набия и ще дам едно левче за хляб, да се радваш, мършо. Майко май. Брат, аз ако бях като тебе да прося, брат, от улицата на Казалък, брат, това ще да е добре. Да. Бираш да проса, бате, и по-бързо да си пътъй, избираш ли? Да. Аз ако го направиш умре, аз ако го не го направиш умре. Да, не съм като ти да хващам от комшия да лагваш на гъс. Къде хващам? В тази палатка. Сигурно още духа вятър или как? На теб сигурно да нямаш някакъв покрив, бат. Сигурно нямаш цигли, бате, за... Нали?
Бе, мълчи бе, Янко, мълчо! муки малко. Ама, Мълчи, няма да слушам няма. само теб, бе. бираш ли бе, гъд? Мълчи бе, лапе малко. Мълчи, ти ще Аз изкорня, бе. чуеш ма, аз толкова сервери съм фулил, бате, че нямаш представа, разбира. Янко, значи толкова ти е възпитанието, щом фулиш само. Ме нервира. Не ми като нервират, ще мълчиш, щом си на 11 Няма. глупак малък. Няма просто. Нема пък. Ти си намериш човека, който ще те оправи спокойно. Той си намери един мангал, де че го разклеси и ще го наебе. Ха, да не те бе майка. Има Да. баща ти хуй. Да. Как познав рад брал на теб, бе. Малка машинка, дето лапаш на тримка. Ще мълчиш, ще не ти е устата. Не лапам. Майка ти ми лапа. Кажи сега нещо без майка, циганче малко. Долно. Защото нямаш майка и затова само за майка говориш, нали? Аз ти имам майка, ама ти като няма. Имаш майка, да. Е тази бездомната черна мангал, където обикаля по Черно е, пътищата. бате, По майко, тази майко. магистрала, дето вчера я боснаха и са раздели на 8. Затова ще мълчиш, няма Майка ми ти се говориш. раздели на 5 части, кола е бе. То станало 69 стана, яйце стана, разбираш. Майка ти и баща ти на колко години са? На 60 и на 50. 30, дай. Какво ми казва, гъс? Да, 38. По 38 и двамата. Да, и какво? Не, просто ми е интересно. Ще го направи на 15. Как на 5? Стана ми интересно. Щом са те преди от 2012-2013, значи си грешка на природа. 2009 буко. То също. Същото, да.